Здравейте на всички, които днес сме се събрали, за да видим презентациите на студентите от Варненски свободен университет. Моето име е Галин Желязков и съм технически директор на фирма 158. За съжаление, днес не мога да бъда физически с вас, но изцяло тяло и духом би ми се искало. Благодаря ви още веднъж, че дойдохте на тези презентации по програмата Софтуерно инженерство и мениджмънт, която ние от фирма 158, фирма 411, First Online Solution, DevLabs, Център за изобретатели и предприемачи, както и за Риба основахме съвместно с Варненски свободен университет. Днес сме се събрали, за да насочим вниманието си към тези три екипа, които за последните 3 месеца работиха доста усърдно, за да се нарекат софтуерни инженери. Те работиха по 5 дена в седмицата и имаха лекции през уикендите, но те днес гордо наистина могат да се нарекат софтуерни инженери и да вземат позициите си в едни от водещите IT фирми във Варна. След големия успех на курса по софтуерно инженерство и мениджмънт, ние решихме от началото на януари да стартираме втори, който да навлезе още по-надълбоко в софтуерното инженерство. Искам да благодаря на Варненски свободен университет и специално на Галина Момчева, които са големи приятели на IT бизнеса във Варна. Също така искам да благодаря на всички лектори, които отнеха от своите съботни и неделни дни, за да преподават своите знания към по-младите. И не на последно място искам да благодаря на всички студенти, които участваха в програмата по софтуерно инженерство и мениджмънт, за техните големи усилия, които надявам се сега ще бъдат възнаградени. Благодаря ви и заповядайте да станете част от втората част на курса по софтуерно инженерство и мениджмънт. Благодаря.